Човек, аз съм излизал с такива 3-4, къде не се гордея с тях. Аз като окача в колата, тя ми лъкаха на алкохол, на цигари и то май гадно, аз не мога да дадат целуна. Добре, за каква сума пари би бил склонен? Зависи колко е грозно. 1,65 висока, 80 кг. Това ме е топ. Бобно с такива на 30 години ли спиш? О, нямам граница. Небето ми е граница. Един от най-близките ми приятели е баща му, гинеколог. Гинеколог е при жените, ама това не ми пречи. Аз му пръщам на работа и викам, какво да правя? Ние хубава тренировка ли ще правим или после си довършвам? Не беше, направим хубава тренировка за крака. Ти клякаш ли? Да бе, каквото кажеш ти, това ще правя. Ми аз правя основните. Не обичам да клякам с тежко и да правя тежка тяга и така нататък. Ти какво не си ли фана, приятелка? Колко броя ли направи? Она, с 9-те просто. А да разкажи историята. Тиндър ли къде гледам я, нали? Тя горе-долу. Свясна такава и викам много надарена и бам, праща ми снимки по цици. Викам, идва и в нас. И дойде. Ама куцаш и тя нам... Много... Куцаш и викам, какво ти има, нека да се ударили. Но вика, един я пръст ми липсва. Ме е лошо ми стана. Ма много грозна една сбръчка на тя дърта. Ми вика, не съм била с мъж интимна от 2 години. Бях взел един стимулант преди я дойде. Искам, не искам, вика май, шабора. И тя така срамежлива, срамежлива. И аз викам, ама не се срамува и фанаха. И направо в спалнята тя като огадна, нали? Минах отгоре и едни телеса такова, като почнаха да ми се сгубат. Ти се слагаш, мен не се горива. Ама свърши работа, нали? Забързо. Да отбием номера. Ма ти не дискриминираш. Куцо Кьорово, сакато всичко... Еми, тя душа носи ме. Типо... Само с хубави. Е, добре бе, как така с грозни? В смисъл... Да има тръпка. Много хора ми бяха писали за теб. Момичета, профилът ти въобще не е развит в Инстаграм, човек. Ти ако тръгнеш да качваш по-често и така нататък, те ще разцепят. Качвам, бе, просто ти. Ай да, ма ти качваш Тапландия. Ти не качваш своя личен профил. Много рядко. Бех се тъгнал, сега фоне се седа, ма видат пичките. И аз сега викам, маля, да, сега ще се отеба. Уне се, тренирал на Вени. И влизам, и те ме сложиха въгъла там до един кенеф. И никакви хора не минават. И там, та фирма къде ни нае, за рекламата, там им беше вътре, нали, представена. И аз бех пред залата, като помяр. Ти не мислиш, че фаниш приятелка нещо? Мисла. Това, което пием с Жорито е Citrulin Approved. Това е хранителна добавка, която спомага за по-доброто напомпване, когато тренирате. Така че ако искате да се напомпите по-добре, да излезнат повече вени по ръцете, да си стакнете някоя снимка, силно препоръчвам. Това е вкус ягода, има също така манго и боровинка. Освен Citrulin предлагат и протеини, като имат суроватъчен и веган, за тези, които нали не едете месо. Всичките им вкусове са брутални, едни от най-вкусните протеини, които са на пазара. Като аз съм показвал в много клипове как сина ми готви кехчета, правим и ове с тях, наистина рецептите с протеините им стават уникални. Също така има добавка за по-добър сън, която силно препоръчвам на всеки, защото масово днешно време хората спят ужасно, като аз съм един от тези хора. Всяко на нещо, което ми помага за по-добър сън, според мен е добра инвестиция. Бих ви препоръчал витамин D3, а витамина, който си набавям от слънцето. А сега зимата няма много слънчева светлина и повечето хора имат дефицит. Този хормон отговаря и за нашето настроение, така че ако по принцип зимата се чувствате малко по-омърлушени, най-вероятно е от дефицит на витамин D3. Така че определено си вземете. Та сайта на Прушите отдолу, може да използвате код GIRGYDES 10% отстъпка. Бех излизал с една. Аз се разхождам, тя излезе, се запознаем. Правихме мухабет 10-15 минути. Викам, ай вечерта, ако си свободна, ще излезем на кафе. Тя вика екстра. И излизаме на кафе и после, нали, и пише на другия ден. Кво ставаш, се видим ли пак? То нямаше целувки, нищо. Тя вика, аз ти казах, че излизам да се запозная с теб. Не съм ти обещавала нищо. И аз викам, бе, колко пъти се запознава. Тя е знена да почерпа и се добра. А ако, например, си излезна с 10 момичета, колко от тях спиш тях? Различно. Какъв е процента успеваемост? Процента директно те, къде ще спа с тях, си ги викам в нас. Другите са сериозни. Не всичките мога ги викнеш директно у вас. Някой трябва да излезе на среща. Или ти не ги подбираш такива? Аз си уреждам 2-3 срещи поне. Що тя едната все ще каже, излена ми ангажимент. Те две ще се откажат и която остане взема с нея. Последно време с те къде излизам, аз като окача в колата, тя ми лъкаха на алкохол, на цигари и то май гадно, аз не мога да целуна даже. Ако
Много ми мириш и е много грозна. Ти с кой излизаш, бе, човек? Върта с колата, нарочно по центъра. До петък, събота няма къде да се паркира. Викам, ай, другия път, сега само ако искаш, седнем на някоя пейка, си говорим пред вас. Паркирам пред тях и викам, то стана 10 часа, трябва да си лягам. Викам, айде другия път, оставам ги, айде. Блок, премахване, еми по-културно. Човек, аз съм излизал с такива, но по-скоро 3-4, къде не се гордея с тях. Я не се гордея. Клин ли си? Не, това е Анцук. Това ми е един от първите Анцуци на Бубдареш, човек. Малко по-малък размер. Аз просто съм надебелял последно време малко. Ти предния път ми сподели колко често тренираш? 14 пъти на седмица. Сега не съм спал на 0 часа, идвам да ти правя густо. 14 тренировки на седмица. Всяка седмица излизаш не знам колко момичета. Е, има някои седмици, къде не ми се излиза. И въобще не излизам. Как правиш две тренировки на ден, излизаш с момичета, ходиш на работа и развиваш някаква там инстаграм страница. Да. Другата работа. Да. Ми имам време. И гледам и филми. И си готвя. Колко 4, 5, 6. Ако направя 6 часа, направо рай. Той е това моят приятел, като ми каза, отиш в УНСС и аз направо си представих как... Направо ти скачаш на много работа ли? Трябва да заговориш някоя? Кой да заговоря? Те ме служиха въгъла до туалетната. Никога не мина. Не ти ли сега се учувал за това, да викат? Еми аз колко? 2-3 такива съм. Те са по-големи. Те, щото ми викат, айде да излезем нещо на ресторант, че работа. И аз викам, какви ресторанти, бе? Ти си колко майка? Идвай в нас да се борим. Тим в една, то пеше 10 часа и ми вика, идвай в нас, сама съм. И аз, нали, отивам, говорим си такова и по едно време се звъни. Право ми скочи сърцето. Тя в мезонет и ми вика бързо горе. И аз викам, бе, това мъжа ли, сега ще имам яко бой. И се качвам, нали. Скрив някакъв детски килер и седа. Но то зима и ми свири носа, гледам да не дишам. Той си не, ама по гласа се слушам, нали. Голямо момче. Викам, да. Мале, той ще взема, ама набие. Да съм дошил тук при майка му. А те мъртоките ми долу. Да. И те си правят мухабе. То по едно време, мамо, кой е горе? И тя качи се да видиш. И аз викам, мале, толкова. Качи ли се? Не. Аз направо слеше ми се пръсти сърцето. Аз то килер на тъмно седа и се крия. И си върши работа. Да, и да. После бегом. И това ме беше най-такова. Интересен живот водиш. А, да бе. Преди да почнеш да правиш ти неща в Инстаграм, пак и така се случваха нещата или сега ти е по-лесно? Аз имах сериозна приятел. 3 години. А, да, ти върна чупешка това, да. Ти затова ли не искаш да си фаща сега приятел? А как бе, търса сериозно. Хванеш ти една лелка. Да. Дащиш ме и селото. Точно не, май. Тя ако има деца вече, още по-добре. Това с TikTok, човек. Той беше толкова мързалив. Ти е взе бременна. Това така съм се смял. Той беше толкова мързалив, че се ожени за бременна жена. Някоя в детеродна възраст, 25-30. Стари са. Е. Съм на 31. Колко човек, 20 годишни си търси. Ти какво прави контузиите? А, да бе. Не, сега ще видиш. Мазила, лакътници. Ама аз направих една простотия сега неделята. Аз пак така не бех спал. Първа серия 70-80, втора 150. Ама аз така ги правя. Първа леко и втората вече почвам форсиране. С тия две тренировки на ден аз не знам как издържиш. Тялото ще откаже евентуално, пич. Ще откажеш, ще видиш. Ще откаже. Бре, защо по два пъти на ден бе, човек? Като стана и направо сенон да съм си аз, не знам. Ма ставаш и директно излизаш да тренираш? Е, не, закусвам си пилешко филенце, орешче, мляко, пия там добавки работи и след 30 минути ходя вече. Лостове, лицеви или тичам. Ама след тичането прави кръгове в 30 минутки. Лицеви, лекове и коремни преси. По 100 броя. И бягам. 4-5 км. И това е всеки ден? 3 пъти в седмица. Тичам, а иначе всеки ден правя различно. Ти ще правиш ли после ръце с мен или само на краката? Или само крака ще правим? Или ти ще правиш ръце? 20 минути ръце. А, е 20 минути ръце, окей. Okay. Аз съм с много педалска кърпа, мой да ние снимаме. На розовата. Сега ще я видим. Тя и да не ми изкочат някои презервативи тук. Little Princess. Ами тя ми беше чиста. Всеки път ли ползваш презерватив? Какво да правим? Ти като набараш с някоя друга болест, ти се пазиш после. Един от най-близките ми приятели е баща му, гинеколог. Гинеколог е при жените, ама това не ми пречи. Аз му пращам една работа и викам, какво да правя? Който тогава се на момиче и викам, надърви го малко, да ние се излагаме. Викам, как да му го пратя така. Ама аз му звънкам предварително и му викам, Бадборио, удобно ли да ти пратя нещо? Той е пример, да бе, вечерям пращай. И аз му правя. И той директ, взимай, мажи се и
като съм ходил на прегледи работи, онак като ми кае, примерно един месец не мога да правиш нищо, и аз почвам да се пазара. След една седмица няма ли да можеш? Две, три и тя, не бе, месец. Вика, ако не искаш да пращаш никога при мен, вика, мале, много е да бягам. Нека има клиенти. С никога не съм хващал болест, аз чак не мога повярвам, че... Пип, няма. Ти си спал с такива, къде са мирисали малко по-особено? Всичко. Като почнем от краката до косата. Той цялостно е мирисал така. Ти пак си ги е бали, бе, човек! О, не. Они път бех ли ти казал за една като кошарка, където на Константин Величков я забрах. Така пак потин да ни прати тица. И аз къд ви да зърно и вот ставам. И пъла колата, отивам там. Метростанция Константин Величков и гледам една като кошарка седи и чака отстрани. И аз извъна и тя само се затича и ми отвори колата. Аз си бех с моята, тая бялата вече. И се качи и аз не мога да изгона. Та си ако и каза, тая са маха и ще ми тресне вратата, нещо ще я потроши. И я закарах нас, не махи и я върнах. Ма беше като кошар, може и циганка да била. Много гадно. Аз съм имал такива, къде си мирисали уния работи човек, ама си мирише на болест, разбираш. С дюрекчето. Аз имам ягодка. Но то пак мириш. Цено си изпуснал ягода в лайно. То след всичките истории гранци ще ти гърнат съобщенията сега. Е, ти реално каза, че не дискриминираш, представям си какви жени ще се свържат с теб. Че миришат на тия проблеми, че се им липсва пръст на тия проблем. Ако искате супер готини дръжки, като тези, които аз нося, сайта на Бълдрещо долу в описанието. Талансок ми е от над 2 години и не е мръднал. Никъде не се е скасало, никъде не се е протрило. Това е ансок, който носа буквално всяка седмица, откакто съм го взел. Сайта наистина супер пълен, има зверски много избор, така че отидете, разгледайте, има тениски, има потници, има ансузи, горнища, чорапи, шапки. Цяло топ дръжки за трениране, също така и за излизане за всеки ден, наистина. Дрехите са уникални, топ качество. Както виждате, аз ги нося постоянно във влоговете. Тете разгледайте, купете си нещо с код GIRG10, който ви дава 10% отстъпка от вашата поръчка. Получавате топ дрешки, взимате ги с отстъпка, подкрепате канала да продължава да прави този невероятен контент. Супер стойностен блог се случва днес. Така че да, сайта ще е отдолу в описанието. Код GIRG10 с 10% отстъпка. Ай, сложите да загреем поне, бе! Айде! Ай, ай, давай ти! Да видя колко дълбоко клякаш. Не знам. Ми ай до тук да клякам. Гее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 ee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 
чакам. Аз не имам какво, аз с 60 загрявам. Човек, всичко пука и рупа. Да си клякам как се тренирам по 30 пъти. Да бе, да бе. Аз се опитам да правя редом с теб, ама не обещавам нищо. Човек, бах ти мъчителната серия. Колко ти я правиш, викаш? 4. 4 по 30. Може и 5. Аз ти толкова, че. Да клякаме голи, искаш ли? Прямо не е подходящо време за това. То е аз, мен не ми пречи. На мен ми пречи. Човек, аз съм много дебел. Ама давай, да може стане по-добре. Прямо няма пара, 30 повторения аз. А така, тъмън пече тетата вият. Ти обаче си много изчистен човек, аз не знам как е стоиш. То му домързя. Поне ти ли е писнало вече да тренираш? Не, всеки ден на много кеф, направо. Сериозно? Да, все едно за пръв път влизам се. Нямаш ли дни, в които ти е тегаво да дойдеш на тренировка? Има, ама пак си ги правя тренировки. То ме е тегаво първите 20 на серии после. Обаче избеляваш малко. Е, ми то нямаш и слънце. Последно в неделя се пекох. Как неделя се пече, бе, човек? Къде? В Пазарджик, на терасата вкъщи. Тегаво ме е много. Трябва да вземат за ерген. Ало. За предаването. Аз не имам една снимка във Фейсбук. И всеки ми пише, ти ли си следващия ерген. Ако те взема, че направиш шоу. Не знам, ще им обърнаха стара. То между другото не знам дали по регламент нямат право да правят секс там, докато не свърши предаването ли. Аз тайно ще ги тествам. Еми да, да знаеш какво взимаш. Ами да. А добре, бил ли си някога къде е била много некадърна в леглото? О, като дърво. Бил съм с така. Повече са по-скоро дърва или по-скоро са опитни? Бил съм с една, почнахме и след 4 минути и вика на мен, това ми стига, моят сур. Та ти стане тъпо. Без урано, без нищо, само едно мисионерска викам, бе. И аз си писах, ако това тая секса повече няма, аз се виждам.
тя се обиди. И намекнах, пратих един ароматизатор борч. Няма голямо дърво. Добре, ти както им говориш, не те ли блокират, не те ли псуват? Блокират ма, а, поне ма фа, жени бол. Аз получи оргазъм. Много добре влиза. Добре си ти краката. Е, сравнение с други части. Изостават. Човек, това верно много странна лек прес. Да. Ай! Ай! Ти кой номер носиш? 46. Ето ясно с 46. Да и знаеш какво казват за мъжете с големи стъпала. Да не кръстосаме шпайги някъде. Ти си обвързана. Аз четох един такъв вид. Поканих ме там с мъжът ми един приятел да правим тройка и той не спря да му прави свирки на другия. А твоите що така треперат? Не съм ги тренирал от половин година. Помислиш, че оргазъм получаваш. Пътките така как получат. Не, че ми се случвало, ама чувал съм. Повечето жени лъжат, човек. А, лъжи. Ми човек, тук в тази зала много повече има предразполага да тренирам, отколкото... Титаниум, еми да, тя се е за трениране, не е за снимки. Ти както тренираш толкова много и не спиш, как ти става на работа, бе, мен? Става, бе, ми избуде очите. Сега, ако ми станеш, ми пробуде корема, че се изнасила в пъп. То добре, че няма женки тук. Другия път в титаниум ще го провериш с някоя дали ми става. Ма аз си избера. Но не ми избереш някоя с 8 пръста, това ще е нещо. Ми ти що не ходиш самичък там? Аз последния път в титаниум, като бях всеки седнал на някоя машина, цъка на телефона. Аз даже нямам телефон. Моя на 7 години. Ти пешеходец ли си? Пешеходец съм, да. Верно, ако ще ще метна. Тамантата повоза в хубава кола. Тека те видя с тази кола. Ще викиш тази служебната, от Viva.com. Тека ти е удоволен ли си от тази школа? Да, от как я взех, никога не ми връзва. Трябва бая да си намразил живот, да си вземеш кола. Моята не е чисто нова. Ама не е банов нея. Беше служебна. Тя е някаква жена. Макар че те е... Жените, тя ако са пребала, пребала ли са? Няма спиране. Си колата ли за жената говори? И двете. Човек много сте дълги краката, аз не мога повярвам на това. Краката да, други части. Мазги лъжат и другите че. То между другото има такива помпи, които временно ти го правят по-голям. А и то принцип, ако го ползваш продължителен период от време, може да ти увеличи размера на онази работа. Аз съм говорил за това в моето общество. Ако искате се абонирате да разберете отдолу ще е описанието. Аз като цяло не съм говорил много за обществото ми, но зададох общество, което се нарича Complete Man Society. Не съм го рекламирал просто защото така се стекаха обстоятелствата, постоянно забравям да го спомена в видеята. И реално правим вайфове, който всеки един от групата може да пита каквото поиска. Накратко е място, където всеки един човек може да сподели за проблемите си, цяло какво го мъчи и да получи помощ. Така че ако искате да се абонирате, долу. Ти ако ми подариш помпа на мата, викам да бъде. Си помпам сам. Ръчен труд си правя. Е, мой на работа? На работа. Еми да, слагаш помпата и... Помпам. Е, то под бюрото не се вижда. Как няма да се види, аз ще повдигна всички компютри. Аз ще монтирам монитора направо на стената да го е. Да, знам, аз такива дърти, като ме омръзнаме и викам, нямаш ли някоя друга такава като теб? Дашна. Ти главно с такива на 30 години ли спиш? О, нямам граница. Небето ми е граница. Един колега на баща ми казваше, и слонина с дупка пак става. Аз съм имал и такива. Дето на сланината търсиш дупката. Лошо няма какво. И те имат душа, нали? Тя има друг чар, примерно ще ти говори. Какво ще ти говори? Ми да е да. Какво яла? Като теб не съм спал, ти ще си идол. Да зарадваш нещо женицата. Те хората те мислят за бройка G, ама ти всъщност помагаш на жените да се почувстват по-добре. Това сърдиш ки е Робин Худ. Що не спа тази нощ? Дали ти викам, какво не се теж ми стъркат пишката? Сериозно не спада ли и това? Ще остана без мен. Сметник по вълнение било. Нема, бе, нема. Нищо не изпадна, бати. Аз викам, ай, тук поне да фана нещо. Момичетата от УНСС, които гледат този клип, пишете на Жорето. Имат нека. Не го оставите така. Тъжен хуй. Клети аз. Да. Сега някой емоти пише. Ще върта. Ще въртиш, обещаваш. На въртележката. Ще да ви върти на въртележката. Ей, тя та много... Да бе, галовна е. И аз се погалих сега. Ма ти даже чип имаш.
Един си взел два мечока от тези старите Мерцедеса, паркирал ги пред блока. Единия за части, другия за каране и хората се чуят кой от двата за каране и кой за части. Знаеш ли, що фордовете са с такива големи предни стъкла? Да се види какъв тъпак си го взел. Имаш и един друг такъв, знаеш ли, откъде да си вземеш части за Форда? Караш просто за друг Форд. Ще правиш ли още? Не, давай следващото упражнение. Е, тук прасец малко и стига. А, прасец, окей. Okay. По едно упражнение. Ние няма да ходим на състезание. Не, за какво ме? Ще наеба 2-3 пички повече. Е, ти докато си подготовка, няма мое беше. То няма да имаш желание да за нищо човек. Моя мен да ме ебат. Еми, друг вид преживяване. Мо ти хареса? Тъмън ще изкарам някой лев. Ако мога да си преглътнеш, не знам аз какво да си преглътнеш. Да разтлъка, можеш направо цъвиш пари. Човек в Лондон, един час, нали, мъж ескорт е 200-300 паунда, разбираш. И повече, не знам аз. Последно, когато се интересувах от това, беше толкова. И ти къв си висок и привлекателен, на ден по 5-6 клиента. Право скачам на майбах. Човек, отиеш там за една година, поставяш си го за цел, думкам тук 300 педа. И си отивам. Да, да думкам. Се връщам тук с 2-3 апартамента. Еми да, и си уреждаш живота. То, нали, хората казват, това ще ме травмира това онова, ама те парите ще те изкарат от тази травма. Аз де, тъмън преди да снимаме, ти като ми каза, че с половин час малко по-късно и викам, ай, дай, то пък на слънце, сега ще се ива като младка. Като ме вият на клипа, ще издам на всички пъки. Ще трябва да кишият после, ама да. Тук е споделил, не знам колко истории, не знам какво е правил, очевидно е, че не е мъж, който ще имаш как връзка. Как бе, ще има дете, бе, как бе, ще им направя най-хубавото дете. И най-нелепото е, че гаранция ще ти пише цял този клип, гаранция. Едно 5-годишно дете написало за Коледа, искам да стана ерген и пичкарка Чичо Гошо. Всички били много изненадени, но най-много се изненавала на Чичо Гошо жена. Намери ми свясно момиче. Как вика бащата, намери си истинско момиче, но до сега съм само с въображаеми парясници. Предишния път ти беше цял дисплея. О? Викам, предишния път не беше толкова счупен телефона. Аз на моя 6 пъти му сменявам дисплея. Що не си купиш нов? Ти лут ли си, бе? Това най-добрия. Но не, това хубаво, че не си използваш нов телефона, човек. Ама жените ще си ги използвам. Няма да паза. Като служа на кола ще я лашкам. Сменям скоростите без съединител. Там ще ни заклинат за педали. Е, те ме между вече му мислят за педал, така че... Това ще ни преди с OnlyFans там тия неща и всеки... О, теб ти си думкал пед***. Реално, ако трябваше да се бъдат всички коментари, които се пишат за мен, аз съм... Така, обяснявам. Аз съм изключително лачен за пари, педал съм, но сторено съм и женкар, спъса жени само и само да се почувствам по-добре, но всъщност съм гей вътрешно и тайно изневерявам на приятелката си с други мъже. Също така съм наркоман, но сторено не съм наркоман. Лъжа, защото това няма как да е истина. Човек обаче, сега като се занимавам, нали, повече време с социални мрежи и като гледам хората как пишат и като цяло как ме обиждат и така нататък, няма как да повярвам на едно нещо, което е произлезло от тия социални мрежи, човек. Мисля, има толкова много измислени неща, че... Като дипломата ми. Да. Аз така си представям Георги с две магистратури са. Технически е. Работа като... Ама наистина ли ги имаш? Как бе? Технически е. 8 години съм учил. Електроинженер. Обаче не изглежда като човек, който е учил 8 години. Мога ти смена тук всички кружки. Верно, мога ги смена, ама дали ще светат? Еми, ето, ако някоя е дама и се е развалила кружката... Да, ще я завинта. Ще я отпуша контактите, всичко. Колко да сложи? Ми 70, а? Той слагам една 15 на десетка. Да. За какво са ти тези типки, типа, къде ще изпадат те тези? За всеки случай, за моя безопасност. А, презерватив не слагаш, па щипки слагаш. Приоритет. Човек. Не. А, какво? Не, много боливаките, човек. Аз трябва да си обърна внимание повече на тялото. Много съм го занамерил, честно. И аз много неща не съм правил, които трябва да правя. Като ми говориш, нали, как си живее живота, някак си усещам свобода. Ми да не съм роб. Някак си осъзнавам, че в край на деня не е важно колко пари изкарваш и колко си успешен, а... Аз изкарвам, бе. Не съм на улицата. Това, че накарача. Събрах си пари за телефон там за... Колко? За половин, един месец. Тръгнах да си взимам и викам, бе, за какво ме е по-хубаво да взема на малката сестра. И нашите ми се скараха. Вика, как ще взимаш телефон за 3 бона. Маската ме по-хев да взема за някой друг. Се зарадва. Да, после да те карам, да не си излежа с топъл, умрел.
купи ми една ескласа, дали обичаш да зарадваш хората. Ей, намери ми жена. Добре, ще намирам жена, ти ми взимаш една ескласа, ай. Ама, ако ми роди копеле. На човек трябва да се обърна внимание на тоя лакет. Нещо става много зле. Има едно болото, е. Да продължаваш да тренираш като те боли, не е добра идея. А, да. Дроп се ли ще правиш? Не бе, ще правя френско. С това? С колко? 50 кг? Ти ще правиш ли? Не, не. Човек, не те ли боли? Болят му, бе. Аз ги дигна 4 серии, но не ги дигна. Няма да ги дигам цял ден. Ние поне един скрипец няма ли да ударим дома? Няй. Търси ми жена. Търси жената. Добре, бе. Тол клип ще ти намери жена, няма как. Е, да не ми вземеш някоя от тиганка. Не. То след тол клип няма се налага ти търса жена, те са ми ще се избиват за теб. Някоя шахта долу, да фърлям кренвир в коридора. Аз съм попадал на такива. Бездъм, то това е. Няма нищо общо с това колко бройки има. Да, бе. Просто като кухар. Ти не кен човек. Много гадно така. Нищо за насъщи. Колко очикия си напред. Секса да запръстиш чекията за удоволствие. А ние ще така през деня, като правиш някакви нормални неща, болят ли да пак лакти? Е, нормални неща. Еми, всякакви, да, знам. Като си на работа, например, върши някакви неща. А, не, аз там паеш ми с карат на работата, зрите. Тя много работа. Представи си само печета от УНСС. Ао, някаква дебела. Кът за две. С едно-две наведнъж си ми дал. Тях, що ме дебела, ще е от богато семейство. Ти би ли си хванал някоя дебела, която е богата за приятелка? Не, тя една даже ми беше предлагала така. Къде е май зима, не дава, не. Не издръжка, бе, вика колко взимаш два пъти, свой, че ще ти давам. И? Е, не. И после видях един от Пловдив, един приятел, където беше на издръжка при нея. Беше водил в Дубай, не сам на там. Истина супер смешно. Е, защо? Принципи. Принципи. Човек на чиста. Добре, за каква сума пари би бил склонен? Зависи колко от грозно. 1,65 висока, 80 кг. Това ме е топ. Лик си за без пари. Ма ти по поедър ли си падаш? Не бе. А, окей. Okay. Ама да, 1,65, 80-85 кила, с тънки джуки. Тя ще ме го изглъзга, като бобър. Къса коса и въпреки, че е дебела, сплескан задник. Е, това къде с 9-те пръста беше нещо? Ама беше мазна. И е бабе за без пари. Да. Подарък. Като даваш подаръци и на теб ще се върна. Не ли така? Така е. Ти какво искаш? Само да получаваш. Аз сега само давам, после ще събирам плодовете на труда. Я съм урязал лозито, после почвам да го събирам. Грозд по грозд. Делото като почне, като се видим, всеки път тало не можах да спа, само там мисло. Викам, аз съм здрав, прав, клецам си ги. Какво ми мислиш? Викам ти, едва му ходиш, мен мислиш. Вика, леко ми е, едва му правиш 6 повторения. Много ме заболях. Ще правя малко дъмбел и стига да правя. То така с дъмбел отгоре, нали те боли пак? Боли, мале, какво да правя? Къде са 15 кива? Ти ще го правиш ли това? Да. Това с мига, който го направя това с десната ръка и ще се чуе руп-руп и няма мога да се набие една чекия после. Ти дам момент. Ти как ми кажеш, аз като не спъя, не ми става. Бояш и ма лъскаш. После направим една изпомпваща на лежанката, да се напомпим, а? Ще правим ли ползин, кое? Еми... Аз ще пикам да изфърва водата. Бая по-як си от мен. Ти си много изчистен, не че си толкова як. То ти колко кила си? Ми 98, 9. Аз имам 2-3 кила, хуй, другото. Не са разпределено някъде. Ау! Това беше фарма. Растягам, аз съм супер зле. Да и аз. Ей. Напъри се. Това не мога да обвати светлина. Ма не, просто е така застани и гледай тук. Просто би начало. Аз ще хубаво си спомниш как се говори нормален български език. Не си отпуснеш гласа. Кретенче такова. Бъди натурален. Това беше тренировката с Жорето. Последвайте Тапландия отдолу. Ще остана неговия профил за всички мачки от УНСС. Или тези, които имат проблем с електричеството от тях. Я искате кружка, още какво друго специализираш? Ще им чиста, ще им готва. Ай, ще ги спера. Добре, последвайте го. Пишете му, кажете ако искате да снимем още, защото наистина е много смях с него. Това е, ай чао!